Аз съм краката да нещо. Нямам повече гранати. О, минита! А, не мога да има, бе! То се тук, бе! Там има минита, обаче го Малко чи, не го пак! Нека да не дам циган, бе! Аз имам само вътре... какво? Айде да ги бием те. Да, бейби! Вие глупави ли сте? Нотна хиди. Си някакъв просто циганин, баче, ще ти кажа. Някакъв шиновен път циганин, не прави нарочно чисто. Той го идва! Бързо! Това ми... Има не такива малко пошаржа. Напушения sunflower. На кого? Напушения sunflower. Правите там на вратари, да какво правите в презент, кажи ми? Това ще седам теб. А не А ти ти. къде си? Нига, кога отиде там? Какво гледате там, какво правите там, кажи ми? Еми, не лутна това. Моля страна пред него. Бъде на един набик. Те вере се с бърса маняк. Май след малко ще го побият. Айде вече, глупаци такива майка ви ще баве. Кой бе? Какво си къваш, кажи ми, че просто си къваш. Какво правиш сега ти пък? Момник. Пак се тъпите и свърхлийки сте, просто цигани, брат. Виж, не мога да сторя. Събарема го пак, събарема още, майка ти ще има. да строя. Трябваше ми оръжие. И толкова някъде друга да отидеш, ще има майката. Убих един Гледай, с около до мене има кошара, другата страна има къщичка. А ти си бати канал, че Нещо ще кажа. шарат. He's great seconds me. Бати, Вече нямам щит. Пич, дори не става нищо смешно, ти намали. С какво ти да кажеш? Го завършваш сякаш си ядосан. Ще има майката. Ако остана тук, бе, мъжа, че къде си, бе, помяр? Гледай, тук има други, бе. Къде е тук, бе? Чи, бе? Не съм повърнал, защото съм напил, като го ведох, да не знам къде се намирам, защото приядох с храна и после пих алкохол и ми стана гадно. Не знам... Как да го обясня? Да, видя да съм пиян да залитам да говоря глупости, не, нали? Не ми говориш по дес. Фак! Имах голям щит да го пие, като кажа, че мъжмините го отказах, тук ми казах, забравихте пич, майка му да ни бай се. За кой не кажеш мъжмините? Си бати тъпото перал, че ще ти казвам. Мъжмините казваш, я мита! Не там, добре, да там. Обеда въздуха, не, ще ти бъдем като стига, бе! Мах ти просто да игра, човек, често ти казвам, тъп прави скоп педерас. Четири човека пенят само ме от всички, докато аз съм само на ще... Не, аз не играя тази тъпа игра. Тъпа Иво, сега ми пише 10 щиба, купата май на щиба. 100 с хеликоптера. Ама FPS ми да са гръмни някъде, бе! Наплюнка е. Не наплюнка. Не наплюнка! Вие не бягайте каза, момче. Кога ми каза бягай? Айде, бе! О, бе, Викенди! Ти, то с интернет. Не, ако бях Виктор, ще да кажа няма да играе Fortnite, че играе Brawl Stars. О, да. Той си игра направо Power бутонът си към. Аре, дай ще ми зарежда лобито, ме иска да лефна! Ако ми стана с нета, Гледам го. Ама брат, ти малко защо ли пуснал, ще ти пак и сега пускаш, бе, брат! Фикшен ли е? Фикшън е между другото, може да споверваш в игра. Добре, как? Защо ти имаш шифт? Човек! Скраш аут. Ще бъде рун, как въобще влезеш, ще бъдем инбокс, преди да почне шибаната игра. Малко говери тъпо. Остава бе, тос как е зад мен. Какво се случва, бе? Зад теб.
не стреля 3 секунди, цъкам шибаното копче, майка ти тъпа да ебана. Ти защо не влиза, ей? Ами, не, повече спирана игра с теб, който иде. На всяка игра тролиш. Спекайте ме, спекайте ме. Янта. I'm playing go. Ти просто си... Ми, Косио, Косио, Моля да Кристофър, някой да клипни генът как казва Сигма бой, моля. Крип. Нека просто каза клип. Какво стана? Кой кръвна? Не. Защо не ми стрелят бомбата, бе? Два пъти не стрелна, ме. Ще му иба майката, ще му иба. Бе, няма смисъл. Има оцели, не поне ако ще ме биеш. Айде събури ма де! Как се леха? Не знам, че на Не 20. може да го позволи нещо. Уу. Как му отсълваш, човек? Как му отсълваш? Защо гледаш да се изборко и... Защо не? Змея са, бе! Един бомба. Не го виждам! Правите бе. Не го виждам. Как чуе? Оф, не, повече не искам Кристофър, не искам Кристофър тука. Как чуе? Защото ми дома... Вау! Не падай бе. Иската остане с мен. Мраза го. Няма да се спирам, за да чувам твоето. Аз си хилят плохо. Защо му звънче? Просто нереални гейчета. О, На, нига! Пич! Как не ми им? Майка ти тъпаш им. Не, тъпя, просто сега не... What the fuck, bro? Майко, пуската ти мене да е пак не ми става помпата, бе! Любимото ми Теди. Любимото ми Теди. Любимото ми Теди. Кой си трябва стит маняк? Аз чекам да... Курни помпата ти някак ще ме гърми, що бърчиш ме гърми. Мърша тъпа. Курса летка и тъпата игра. Мене да ме видиш и пак, да изпадам в истерия. Искам. Да. Пич, гръмнат преди тебе! печели Евгений. В развода. Майка, иди си баща ти, кой ще спечели Евгений в развода. Къде са биете, какво правите? Горе, ела, ние сме в един отбор. Какво? Къде е Крисора? Да, не ми струва шпана да помпа маняк. Пак ли, бе? Не се бавам. Майка ти тъпа ще иба! Айде сега Евгений е сам. А къде е стената бе? Как не умреш, Слези, ми ресурсите. Аз просто ще го изкъртеш, му. Комата. Маняк, какво? Покем бито сега, маняк, повече съм агнани, пред повечето и гледам кътека в демо отгоре. Путка майна травестицка. Защо не мога да бягам? Защо грани майка ти путката да еба? Шиба на момна игра, маняк. Ага. Да ми дръгни помпата, майка ти ще еба! Бокснах сам. Да, пак не гърми! First of his name. Пък с по поръчка. Да, може да, Карта мъжата, брат! може да ги изплащаш. Пускаме една мука и бурса, тъпки. Презентация пише на тази по български, ще ми работи в PowerPoint. И тя ми пише, не прави презентация, ми говори по урок. Ай ти мога да бурса, говоря бе, мършо! Какво? Каш аут. Не бях слушал какво стана. Добре, брат. От това е още малко. спокойно момче, даш вас пъсъм.
смъртта. Убей ги, Марио. Ай, Киро, тука. А, що стой, умира маняк. Майка, Ей, че виж го прави това. Там са Дай, на бе. по-всяка в цепите за нищото. От нищото. Не го виждам, даже не знам даже да има цепи, ама има цепи. Огъзнама цепи. Айде сега упражнение за дишане. Мокни е педара, са в един отбор, даже не играме нищо. Упражнение за дишане. Леш крас, нещо такова. Трябва да му го дропнеш на него и той ти дава картата. Вътре в този сейф има самурай... Самурай сос? честа, Самурай самурай. сос. Да, ясно. Два самурай... Мокни е! Ай, бе, има при мен човек. Давайте. Педерас, мало. Косано е чурове, бе. Влия го и патроните ми вземи. Мъртва! Ебати, педера са ме! Всяка патрони, не никакви патрони! Бяга, бърдели да вземи патроните! Ебати, глупше е педерас, цигани! Сега бе, за дишане. Не бака им подката мечна. Кой бе? Откъде се взехте смърши пак, бе? Викай се пак на майка, ще го подката, бе, човек! Маняк ти каже, че ги оправяш. Бяха ботове, после дойдоха други. Да. Не се ме че тъпи ми гилове. Дай, чакай да се впиша с шегата. Упражнение за дихане. Аз съм малък, шибан педерас. Не игра с вас, Лико. Лео, аз не си Да, ще играем, стига, да бе. играем в Fortnite. Виж, затворих играта вече. Ай, чес. Виж, буквално казах, тя цей сега затваряме Fortnite. Тъпи ли сте? Какво може, педерас? Митико, Какво може да тогава Ей, се сега путаме, е да? О, точно ли си правиш, бе? О, майка ти тъпа да ебас на тебе, педерас. О, какво ми се смееш, как можеш от това, бе? Даже му ударим главата, бе, тапак. наврода тук горе. На таваня. Възможно е да съм изтролил. О, не, те мъре бубер. Други ръжета, дай ръжета. Майка имаше да бубер, изведнъж ми изкара и се... Не, туринчета! Нинчета. Кой искаш да този? Ама къде си? О, Да угазиха му го. иба майката да му иба. Да му казвам педерас. Моля ви се, искам. Ой, пацан, бил, признай си, бе, и бе! Виж, майката е Пича с тези педерас. граници тук. Щупене. Прекъсвай я на малко. Не баш на малко. Отивам. Мачи, ба! Удрам го, той трън! Не, майка ти пуката, често че казвам. Имба ти Аз педерас, махам мърши на това, шибана игра. Удрам, Искаш удрам, да ме го, шибана, спаси? главе трябва да бие 220, му бия 130. Как му бия 130, кажи ми? Ръжката идвам. Еми добра игра имахме. Стърнам по него, минах през него куршумите, брат! 30 батона го целиха 3, който е нещо, майка ти пърката да еба. Бати му умната шибана игра, какво игра има още, бе? Борисе! Какво? Чух го! Бати гнусния се. Клипва, че маняк, ще има пък да мече на тебе. Много забавно, педерес таки, ай чао. Ай бягай. Дай.